На вечерието сме на поредната нова година. Време, в което обикновено обръщаме поглед назад и си даваме сметка дали предните 12 месеца сме ги изживели по начин, по който сме искали, или напротив, нещо отново не ни се е получило. Време, в което правим равносметка на своите копнежи, желания, стремежи. Време, в което правим равносметка и на своите взаимоотношения. Много често ние сме недоволни от хората в окръжаващата ни среда, най-често от близките си. Съдим ги и ги обвиняваме, че те постъпват не така, както сме очаквали от тях. И от позицията на малко дете се цупим, смятайки, че те са ни длъжни и че те трябва нещо да променят в себе си, което естествено води до натоварени и така не особено позитивни отношения. Ние забравяме, че всеки идва на този свят с определен набор от задачи, които трябва да изпълни, с определен набор от уроци, които трябва да усвои. И всеки от нас има свой собствен път. Разбирането, че всяка една душа, която срещаме по пътя си, всъщност играе роля в нашия живот, така че заедно да решаваме общи задачи, ни освобождава от необходимостта да съдим и да критикуваме когото и да било. Любовта, прошката, благодарността. Това са трите неща, които могат да преобърнат живота ни към по-добро на 180 градуса. Да го обърнат към доброто, към светлината. Само че, за да се случи това, е необходимо да положим някакви усилия и да предприемем определени действия. И именно за това сега в навечерието на новата година ви предлагам една техника, която ако изпълните, ви гарантирам, че ще промени към по-добро взаимоотношенията с хората, за които я направите. И така, техниката се нарича 70 прошки, 70 благодарности. Какво ви е необходимо за нея? Необходимо са ви листи и химикал. И време, разбира се. Първия ден, тази техника се прави в 7 поредни дни, но може да има и изключения, ще ви обясня накрая. Първия ден е важно да изпълним прошката и благодарността за самите себе си. Вземаме един лист и си написваме всички неща, за които си прощаваме. Аз, вашето име, си прощавам за. Затваряте очи и мисълта ви теква. За какво си прощаваме? Дори да за най-абсурдното, за онзи бомбон, който не изядох миналата седмица, или за роклята, която не си купих, за онова не, което казах тогава, когато исках да кажа да, или обратно за да, което казах вместо не. Написвате всичко онова, за което се сетите от времето на вашето детство до сега. В началото може да ви изглежда много да напишете цели 70 неща, но повярвайте ми, като започне да върви мисълта ви, те нещата сами ще излизат от подсъзнанието и ще влизат в съзнанието ви. Чрез фината моторика образуваме нови невронни връзки и цялата тази информация ще видите как съвсем лесно ще излезе от вас. След това вземате втори лист и на втория лист написвате 70 неща, за които съм си благодарна или благодарен. Аз, отново името ви, си благодаря за и започвате да пишете. На мен лично, когато правих тази техника, ми беше много по-трудно да напиша за какво си благодаря, отколкото за какво си прощавам. Дано при вас да е различно. И така написвате си 70 неща, за които сте си благодарни. За това, че помогнах на една старица да пресече улицата, за това, че защитих себе си в конфликтна ситуация или напротив, когато някой реагира остро спрямо мен, аз запазих самообладание и не допуснах да ме завладее яростта. Така че вие ще усетите, информацията сама ще започне да излиза от вас. Вечерта прочетете тези 2 листа, запалете ги и пепелта пуснете в тоалетното казанче или някъде в течаща вода. На втория ден това нещо трябва да повторите с майка си. Знаете, че връзката с майка ни е всъщност майка на всичките ни връзки. И ако там нещата не са изчистени, т.е. ако ние не знаем за какво прощаваме и за какво сме благодарни на своята майка, ще страдат всичките ни останали взаимоотношения.
На третия ден го направете с баща си. Независимо дали те са сред живите или не са, вие изчиствате себе си и собственото си отношение към тях. След това идва ред на партньора, на децата, брати, сестри, приятели. Ако към момента имате особено тежки взаимоотношения с някого и чувствате необходимост да работите с единствен конкретен човек, то направете го само за него. Но така или иначе, ако успеете 7 дни за 7 човека да приложите тази техника, аз ви гарантирам, че новата година ще започне спокойно и с различен поглед към тези взаимоотношения от ваша страна. Знам, че е трудно, знам, че изисква време, но ние трябва да полагаме усилия, защото ако не предприемем някакви конкретни действия, то обстоятелствата около нас ще се останат непроменени. Аз ви пожелавам едни 12 месеца изпълнени с прошка, любов, благодарност, разбиране. Пожелавам ви едни 12 месеца, в които да живеете осъзнато и 12 месеца, в които здравето да бъде ваш спътник.